Здравейте! Името ми е Тони. Родител съм на дете със специални образователни потребности и реших да направя канал, в който да се опитам да бъда в помощ, споделяйки опита си на родители, които имат подобни надарени деца. Синът ми на 11 години беше диагностициран с аутизъм и ADHD още когато беше на година и половина. Не говореше до 6 годишен. Минали сме през страшно много перипетии и просто ще се опитам да бъда полезен по някакъв начин, малко или много. Значи, за мен е основното нещо, което помогна на нашето дете, е това, че се умяхме да останем заедно като семейство. Независимо първичния шок, който всички от нас преживяват, неминуемо, защото няма кой реално да ти помогне, трябва да си помогнете вие. И целта на този канал главно ще бъде да се опитам да убедя всички, че е важна не само подкрепата за децата, а основно трябва да започнем да работим с родителите, за да могат в момента, в който те научат диагнозата, да не изпадат в тази паника, да имат начин да намерят подкрепа в хора, които вече сме преживели това нещо. Защото тази първоначална паника се предава на детето и е изключително важно, по мое мнение, това дете да не усеща този страх в родителите. Когато останете заедно, ви давате пример за топлота, обич, което е страшно важно за тях. Стреса се предава на тези деца, предава се безпомощността, която изпитваме. Аз също съм изпитвал и сме преживели много. Но това ми е идеята за създаването на този канал, да можем дори да споделяме опит за това нещо. Може би да споделяме идеи как да продължим напред. Всички знаем, че всяко дете е различно, както и всеки човек е различен. Това, че са деца с аутизъм, не ги прави нито по-малко хора, нито нищо различно. Така ми е идеята. Създавам канала, много ми е, признавам си, за мен е новост да правя видеа. По принцип мразя да заставам пред камера. Но виждайки как много родители, не казвам, че ще допускат грешки, всеки си върви по пътя, но този стрес трябва да намерим начин да бъде премахнат на тези родители, които тепърва се срещат с диагнозата, тази паника малко по малко да бъде премахната. Имам идеи, писал съм на Криско, на Ники Кънчев, на много управляващи и известни хора в България, но почти никой не ми отговори. Криско и Ники Кънчев, окей, те се занимават с това нещо, вълнем. Но идеята ми трябва да направим по-голяма общност. Трябва да има хора, които да говорят спокойно за това нещо, а не да се крият. То няма нищо за криене. На 11 години ми е сина, да ми е жив и здрав, уникален. Проговори, всеки ден е приключение с него. Така, това е първото видео. Много съм притеснен. Ще правя още. Ще се радвам, ако се абонирате за канала. Ще ми дадете стимул да продължа. Бъдете живи и здрави. Усмихвайте се, обичайте се. Уважавайте себе си и децата си.